И коста хора, аз съм Rex B, днеска ще си на Skywars. Така, да започваме. Така. Това вземаме. Нищо хубаво нямаше. О, тук да. Охо, майко. Майко мила. Майко. О, Legend. Супер. Тей, за сега. Хубави неща. Кефи са. Олеле. Ай, слизай. Не. Падна ли? Дано си паднал. Ако си паднал са кефя. Не мога да разбера дали съм момче или момиче. Излагащо е. О, да си сменя мечовете, бе. Скусам с бъгавия меч. Опа. Давай. Още ми лаги. Не. Тук вече. Опа. Бързо, давай, бягай. О, да. Той да забрал всичко. Пълен нещастник. Как може всичко да обереш? Ама си. Томенит. Скачай! Оле, майко. Яш. О, да. Това е добре. Тук няма нищо добре. Тук пак няма нищо, окей. Чакай, да взема каскета. Не. Ох. Ти сериозно ли? О, не. Съборих ли го? Хора, мисля това е за този клип. Ако ви харесал, харесайте, абонирайте се, коментирайте. Това бях аз, Rex B. Това беше от мен. Чао, до скоро.